вече само джами и мачки с такова. Айде да минам нататък, къде сега ще кажа. Аз тук виждам едно минаре. Да. Тесно санчета много мъки да са без джанта. Много е готино. Колко пъти е... Много, да. Направо. Направо смътно. Колко ми отби избрах, че не мога да разбира. Моля, къде са бе засилил с камиончето. Ти отби, аз отбих, той вляза в това. Направим ще още една кола да не вляза. Ама аз това много бе засилено. Да не се стъпва отгоре. Мисля, ай си го. Как не се вие да огледаш типа? Много натварят. Разпътън не е. Що? Нашите закупки е малки да ме така, какво знаем с мълкона, но там са нашите жени. Те видя ли във Варна какви са положили? Гледай ги, бащите такива за мълкона. Планите много голямо знаме. Там има такова за... Къде да се мине по-напреди и да се мине. Типа и си, моля ти. Тук са била с 30 минути, от това ще тръгваме. Какъв дълъг почна това. Ама не го ползват в огън. Какъв е умрял някакъв. Не останал се така, е смисъл. То тук направо като язовирче някакво такова там. При тях. В смисъл такова някакво. Попък би е бил вкус. Румъния е тъй човек. Няма хотел, джанджун. Една трева и след нея моренцето плавно. Ами не, там има някакво селище. Ето в Турция пак има курорт. Ма не, смисъл е там пак има някакво селище. Като нас, това е и от който селище. Това... Малко кабел къде добър. Там сме само на лайк, скъръчета ми е дело. Може кабела да вкарам вътре в тръбите. Вземе и това е да всяка година. Стана пътя. Това е 2 и 3.